от град Левски сам. Да. Тека, въпреки че имаме резервация маса, всичко ни е топ, ми съжалявам, няма как да ви пуснем, нямате резервация. Те ни казват, че нямаме резервация, ние имаме. Пускат останалите хора, които са по-интелигентните. Не сега ни да учи към да. Сега хващам е. самолета, отивам в Индия. Разбирате ли? Не толкова много капацитета на този, който е писател от коментар. Той иначе пък много интелигентно е писал. Да, но на Малипе. Аз съм Деница и днес сте с поредния епизод на нашия подкаст. Днес мои гости са двама от моите колеги, с които работим от доста дълги години. Много се радвам, че имаха възможността да участват в днешния епизод, който този път има тема и темата е за дискриминацията. Ще разгледаме някои случки, които на тях са се случили, на мен са се случили, ще разгледаме различни а, видове език на омразата и коментари в интернет. Но преди това, нека все пак да ви ги представя. Валери Ангелов и Атанас Атанасов са днес на гости при нас. А, може да се представите накратко все пак за хората, които не ви познават, макар че работите с много хора и със сигурност много от зрителите ни ви познават. А, да, можем да се представим. Аз се казвам Валерия Ангелов и от 2015 година работя към центъра Малипе като експерт работа с родители. Бра. Здравейте от мен. аз се казвам Наско и съм общ работник. И, да, имам две висши образования. Сега следвам магистратура. Женен съм, имам дете. И въобще да, накратко това е за мен. Между другото, аз забрави да кажа, че имам две висши Но е и бред. че си женен и ти. И че съм женен и имам хубава жена. Хайде сега се поздравете жените. Мило, Поздравяваме. <сък> но, но, все пак той е експерт, разбирате ли, аз съм експерт. Аз съм експерт, завършил съм предучилищна начална училищна педагогика. Добре, казахме накратко. Накратко, да. И социална работа <сък> с деца в риск съм завършил. И се гордея, между другото, с работа си, която върша на терен, в офиса, с хората, с се срещам и смятам, че съм полезен. Полезен си със сигурност. И, и нас, общия работник, и той е много полезен. От град Левски съм. Това е много важно да го знаем. А ти откъде си, Валял? като Аз... сме започнали? Аз, Аз съм от а... Айди, Врачанския ми. край. Толкова не искаш да го казва. А добре, съм... ви врата, там сте друга работа. Да, от къде си Батко. Върчанския е край, от където е Краси Радков, а, се е и така. И така, добре. Удобно ли е да ви попитам за зрителите ни, какъв е вашият етнически происход, господа? Аз съм, ще кажа, и ром, и циганин. Ще го кажа. Да. Защо го казвам? Защото а, някои делат думата ром, се възприема като ром, като mm -hmm. по-културно, по-интелигентно. на там е по-мръсния, по-негативно негативно се възприемат то. по този да. ...то начин. Да, така че муше. аз съм интегриран циганин. Затова си ром. <тувам> И затова съм <тувам> ром. Шегувам се. А пък аз съм бургуджия. <тувам> <тувам> Добре е тези... да си знаем групите. Да, well, ама трябва да ги знаем. Все пак в България има а, значи, три основни ромски групи, и още 52 подгрупи. Така 52. че Аз съм 52. 52, част от тези а, от те ромски групи. Ама от Бургучия съм. Те са специална група Роми, които правят ножови и Брадви. Все още на места има запазена тази традиция и ги правят страхотно. Аз лично имам. А, подаръци от uh, mm -hmm. мои роднини, които правят ножове, и братви, и малки, и големи, всяки и всяки са страхотни, да, но много ти хора. Може, ако дойдете на фестивала на юни месец, каним uh, и хора от uh, бургуджийската група, които показват своите занаяти, както и други, разбира се, от отврата ги каним, те пък правят, uh, какво беше, мекици. Качам, ще мекици? ще мекици, щех да кажа вино, но се сдържах. Нека все пак не губим и детската ни аудитория, и колкото да. и да се опитваме да причупим нещата пред забавното, питах а, моите колеги и приятели какъв етноса, защото те, както по-рано ви казаха, те работят при нас, не са общи работници. А, образовани са, успешни млади хора са, и въпреки това са ставали свидетели на случаи на дискриминация заради своя или заради етноса на своите приятели. Дори на мен ми се е случвало. Uh, с uh, младежи от ромски происход да искаме да влезем в дискотека в, uh, в града и да не ни пуснат, защото ни казват, че няма места, а наши други приятели, които са по-светли, -по <laughs> по-бели, да са влезли преди нас и да ни казват, че дискотеката е празна, например. И това си е... Това... Аз греша ли това? Не е ли типичен случай на дискриминация, Валю? Не тебе случва, улиците? Дискриминация дали ми се случва? Ми дай е ли на твои приятели, познати? Такива, е лично... да не те пуснат някъде, примерно. Да, на мен лично ми се случва и в дискотека, тук в Търново, бих казал. Да, значи както и на мен. <laughs> да, ми се случва. Идвам с мои приятели, които, нали, разбира се, роми. Влизаме в дадена дискотека. Въпреки, че имаме резервация, маса, всичко ни е топ. Ми съжалявам, няма как да ви пуснеме, нямате резервация. Те ни казват, че нямаме резервация, ние имаме. Пускат останалите хора, които са нали, по-интелигентните. Нали, То не знам а, това дали може да се да определи интелигентността на човека. Да, да, по... да. А, и нас тено. не ни пуснаха. Честно казано, като, честно казано, аз като студент не знаех къде да търся правата си, след като не ме пуснах в дискотека и а... Към кого mm -hmm. се обърна. Но вече като завърших, вече работя, вече знам какво да правя, след като се сблъскам с а, такъв проблем, свързан с дискриминацията. А, също така, си спомням, като бях а, студент, пътувах с автобуса с от един корпус в друг и плащах си билечето тогава, беше 70 стотинки. Ефтините времена. Ефтините е е времена. Да, да кажа. Да, по-скоп. А до мене колежката седи, кондукторката кондуктор, я подминава и не си плаща билечето, и вика, аз станах като циганите да не си плащат. Mm. И аз викам, защо като циганите? Викам, защо викам, те ли само не си плащат сметките, те ли да. не си плащат данъците и така? И аз малко така се ефектирах, викам, аз също съм циганин, и тя буквално ме погледна така. Не знаеш, не не ли? знаеш честно казвам. Mm -hmm. Как така си цигани циганин да учи викам, да. Учи, а, и на нея и стана некомфортно, че не си е платила билета, и то пред мене, пред циганин. И говореше буквално за циганите. Да, то, тя явно някакъв стереотип има просто в нея. Да, и аз мисля, че, че го разбих този стереотип, защото аз единственият циганин в първи курс пред начало на училищна педагогика срещу 40 момичета. То като цяло май се било, било, и от малкото момчета. Било <същ> ти е трудно с... Със... <същ> <същ> и джендър <gender същ> баланса <същ> го е нямал. <същ> да, да бях много дискриминиран. <същ> <същ> да, пред него е множество на така. Множествена <същ> да. дискриминация усетил. Но то такава е специалността, всъщност то, това не е дискриминативно, просто повече момичета отиват. Да, да, но това за автобуса наистина си беше не на място. Да, да, ние за дискотеките се сме, нали, може да звучи смешно, че говоря да. за дискотеки, ама то не е само на това ниво. Наша бивша колежка ми беше разказвала, тя беше доста, доста тъмничка, че като се обаждала за квартира, са и казвали, окей, имаме квартира, нали, ела на оглед. И като тива на оглед, и като се запознаят с нея, след това казвам, и не, няма, да. Като каза квартира, аз си търсих имот да купувам в близките градове до Търново, така да го кажа и обажам се на брокерката, искам да видя този имот, така, така, така. Да, господине, няма проблем. Цигани няма покрай този имот. Казах, какво, о, какво против имате циганите? Вика ми, понеже крадат а, а, много лоши неща, каза за тях. Аз, съответно, какво направих? Какво направи, Валя? Отидех до брокерската фирма. Наживо. Наживо. И ги разказах. И се с нея. Запознах се. И, и разказах, казах, какъв си. Разказах какъв съм. Казах, че имота няма да го купа. Първото. Второто, казах, че ще подам жалба в КЗД. Ако още един път така се държи, защото не знае срещу нея кой седи на телефона, независимо какъв човек е, какъв етнос е религия, тя трябва да помогне на всеки един гражданин, да си намери съответното жилище така и така Е, това. и освен това, какво значи, че няма такива хора? Ми може да има и да са супер съседи, супер хора. Какво значи, че няма такива хора? Там? Но в интересна истина, ти има много публикации, когато хората да. се обявяват имота за продаване. Същност, нали, отбеляза са ни удивителни. Наблизо няма роми, сякаш това са едни хора, които нали, всичко, какво да. което има да. там, ще изчезне, което не е така. Аз съм ром, живее на, на, много места, Аз съм живял в много градове и не съм си позволявал да правя какво. Но имам и много кумши, които нали, са раскидат. има и българи, роми. които да, крадат, нали? Да, това, факт, е, нали, не, не, не е само етноса. са. Да. Но си само искам да, да може би да добавя нещо интересно, да, да. свързано с Рома и цигани. На много хора казват, на защо ви вече се да, казвате Рома, е не се да. казвате цигани, вие сте проще. цигани. Да бе, окей, okay, нали, но всъщност, когато ние си говорим на ромски язик, и съм сигурен, че тези, които говорят ромски язик, ще, ще го разберат правилно, защото има и много роми, които всъщност. Самите те казват, бе, аз се определям като цигарин, нали? Когато ние си говорим на ромски язик, примерно, питам човек от среща, който също е ром, на ромски език, ти от кои си, го питам, ту ром сиан, и той ми отговаря, месиом ром, демек. думата си има ром, не както казват. Именно това е ромска дума, докато всички останали думи, джипси и цигани, са думи, които са дадени, едно аз да дам наименувания на някои си. Примерно. Да, външно нали, наложено. Да, това е наложено и не е естествено. Смисъл, ние в нашия, ние също имаме език, нали, а, говорим го, все още се говори, децата го говорят, нали? И в нашия ромски език а, я няма думата цигарин. Окей, okay, няма цигани, има думичката ром. Не, но хора казват, ама той е политически бе хора, ние говорим на ромски и в ромския няма дума циганин. Да, това е много интересно, че масово си мисли, че тя е... А, всъщност, че ром е някаква политкоректна дума, която е наложена външно, пък всъщност циганин се оказва наложената външна дума. А, ми, не, те, те даже циганин е... Думата е чисто обидна, нали? Използва се за... Uh, когато искаш е, uh, нали. да обидиш Дори и в публикации, и коментари, когато става въпрос за език на омраза, да, за дискриминация, да, масово хората, налика е го, е го, той е, нали, да, има, има всякакви такива публикации, но е интересно е, че сега хората станаха малко по... А, за да избегнат нали, а, в различните платформи а, санкциите или премахването mm -hmm, на -hmm. публикации, започват да използват символи. Ще сложат точка, за запетайка примерно на съответната да, дума. Също и думичката мангала е много обидна. Много обидна. О, това, това е, е най-тежката, бих казал, форма на... на да, и производни на тази. Един човек. И в България това е. Нали се казва, а, в България няма дискриминация. Абе, хора, в България има много дискриминация. Много дискриминация и, има. и, то не е само спрямо ромите. Примерно, ако кажем, че е спрямо ромите, нали? Не, не, не. Okay, не е спрямо да, ромите. Ако... Спрямо. общността. LGBT, спрямо мюсюлмани, бежанци. Сирийци, бежанци, м -м. особено сега покрай всички тези да. неща, които се случват. Включително украинци и нули руснаци такива общности, които живеят на територията Ние на България. Ние се смислят за много гостоприемен народ. Сме много гостоприемни като от англичани, да, и нали, западните белите. народи. Хем, в другия момент се плашим, като дойдат а, други хора от да. Запада. Искам да вметна, че също има дискриминация за трудно подвижащите хора, които... О, О да, в то, които просто не ни е уредена а, а, държавата изобщо за хората с затруднения. Които няма достъп до институциите. Не може една институция да предлага услугите си и да няма а, uh, достъп до достъп, да. достъп да, сигурен. Да. Uh, като лично аз познавам такива хора, които са трудно подвижни mm -hmm. и имаха нали, големи сатресения, я в самолети, я в. Uh, е трудно. Uh, те дори не могат да гласуват. В смисъл, те имат право да гласуват, обаче дали могат да стигнат до урната, не винаги е сигурно. А, uh, урната отива при тях. Понякога да, Ама ако искат, а малко искат просто в сградата да отидат, нали, не винаги а, самата да. сграда има доста да, сигурен. Така. Наскоро направихме едно много интересно проучване, свързано с а, онлайн а, речета на омразата в социалните платформи, mm -hmm. където реално се установи, че 84% от публикациите в определени социални платформи съдържат uh, език на омразата. И аз много бих искал да, да споделя част от тези коментари, нали? Да. Дори да е малко, може би, неприятно за, за някои хора. Просто искам да, да аудиторията да види какви коментари има свързани да, с омразата. Да, полезно е, защото има много хора като мен, които аз умишлено не чета коментари под публикации, почти никога, каквито и да е публикации, защото винаги има страшно много обидни коментари. Няма значение за какво Дори да е шахматистка спечелила първо място, отдолу пак ще има нещо но е а, тя е трукиня, да речем. Нали? И, да. И има някакви обидни коментари. Аз въобще не чета. И може би защото аз не чета, защото искам да съхраня себе си, за това и не се давам сметка колко са много сега тези 84% които ми казваш ме шокират. И е много травмиращо за, за хората, особено за подрастващите, когато четат тези да, коментари. В смисъл, да, когато да, един ученик от да. 8-9 клас или mm -hmm. по-малък прочете нещо, което е ужасно лошо за, за ромите, то просто за, започва за си, да... За да, да. да, смисъл, той го приема, нали, тия хора не му приемат просто и mm -hmm. повлиява много лошо. Примерно аз имах а, един а, видеоклип, той а, бяха ни заснели от Ничия земя. правиха специално предаване за мен и, и моята съпруга, в който след като излезе предаването, а, имаше изключително много лоши коментари. Нали, видиш ли как е възможно нали, а, Ром да се ожени за, за такова момиче. Включително имаше и на, на бяха ме намерили в месенджера и тогава нали, створих си профилите с заплахи за убийство, видиш ли Нещо, аз не мога да, да се взема да, жена, или че жена ми, понеже майка ѝ е от смесен брак, нали, българка и туркиня. И въобще всякакви такива неща, които повлияват емоционално, психически, физически, и Но, че, а, ти може да се един човек да. по, по. Хората този не си начин. дават сметка. Преди време бях аз в, в друго проучване, а ми се наложи да намеря, докато ти търсиш коментари само това, ще спомена, извинявай. Че за много случаи, в които младежи се дори самоубиват от това. Да. А нали не говоря конкретно тук за прямо происхода им, а въобще за хейт-коментарите. От, от езика на омраза от тормоза онлайн. Има много случаи, за съжаление, в uh, международен мащаб, в които те просто не издържат психически. И мисля, че когато някой си излива целият негативизъм под някакъв пост в Фейсбук, например, въобще не се дава сметка колко мога да повлияе на човешкото Точно също. така. А, аз искам да дам нас един пример. Разбери. Аз един ден се връщам от работа и си взимам кучето на разходка. И разхождам си го в моето куче Арес и чувам две момиченца пред блока си говорят на имена. Казват си имена и тя трябва да познае другото, дали е турско, дали е българско и така нататък. Интересна игра. Много интересна игра. И стигнаха до Асан. Mm -hmm. Асана циганско, беги. Циганско име. Вика, мама ми каза с цигани да не играя. И аз докато разхождам кучето, това го слушам. Mm -hmm. Викам, а и аз се намешах, честно казвам, в разговор, защото не издържах. Това са момичета по над 9-10 години, които. Ами, то явно им е вменено в семейството. Точно. Това искам да кажа, че всичко идва и от семейството, от възпитанието на децата. Когато на едно дете му са казва, че циганите крадат, че циганите лъжат, че убиват, че етици какво не плащат, данъци не работят, чакат на държавата, той си го знае това от мама и тате. Той друго не знае. така се изгражда този стереотип. Точно така се изгражда Тоя стереотип. И вред да променяш мнението на хората. Mm. И тук искам да кажа и на аудиторията, че тук не зависи кой какъв човек е циганин, българин, турчин. Като етнос. Като да. етнос стига да е човек и да, да прави това, което може за държавата и за него, и за семейството. Е, окей. Okay. Има българи, които крадат. Има цигани, които крадат. Има българи, които са неграмотни. Има цигани, които са неграмотни. и всякакви хора. И всякакви хора. Е, тук искам да прочета сега един коментар. Добре. От един сайт. Във връзка с някаква статия ли? Във връзка да, с посочвам. дискриминация. Да, така няма да, посочваме сайта. Няма да посочваме сайта. Какъв е Коментарът Коментара е следния. Съкъм бате. Аз хич не съм циганин. Миром не съм, защото това не е за пиене. По лична карта съм си чист българин ама то вече си е българин, е обидна дума. В Запада, точка. Даже много грешно написано. Я най-добре ми викайте Белоснежко. Така най ще ми хареса. Първо, много, наистина много неграмотно написано. Няма тире, няма запетайки, да, главни да, да. букви и така нататък. Yes. Но самия коментар, който е написан, то се личи от... Че възпит... Той и българин се срамува да се нарече. Да, той самият не знам дали е българин. Също трябва да Те може да пише български, правилно български. Та искам да кажа, че в медийното пространство, особено в а, сайтовете, медийните сайтове. Няма и модератори, явно, които да ги трият тези коментари. достатъчно я да. навсякъде. Да, се е. да. Я и, да, видим, и, да. И... да и аз ще почти а, много интересен. А, коментар свързан с майчинство, това е вече, тук вече започне хейта. Вие се за дискриминация, говорите, за пазване на права. Да, нали, и няма проблеми. Деца там много за помощ. <laughs> да, и коментара е следния. Ей, недомислени тапанари, защо никой от вас не вдига майчинството? Защото не осигурите така го пише. Детски надбавки за всички български деца. Сега с тези критерии едно българско семейство няма да получава детски. Ще ги взимат циганите, които не плащат никакви данъци. Чудесно. Ми, към този, който го е писал, ми, те ромите също са български граждани. Аз съм българин от етническа група Бургоджи. Плащам си данъците всеки месец, дори когато си имам заплата, ми се отдържа mm -hmm. минимум 30% от това, което получавам, отива в държавната храна. Кога... В <laughs> храна, да, може, то си може е би храна. <laughs> да, може, може, би съм гарен хазна, може и храна. Но, а, когато аз отивам да пазарам, също плащам да, тези ром, нали, ромите, ДДС, има всичко, има ДДС. Има дДС. ДДС, те, като тия да си купат цигари, като тия да си купат храна, те плащат данък. Ало, хора, хората, ромите, циганите, плащат данъци. Не говоря, така. И, и, пак се връщам. те ромите също са българи. И не, не сте прави, че само ромите получават. Всички български деца получават детски надбавки. Не са само ромите. Да, това е тема табу. Ромите източат социалната система. Ами не, не е така. Ромите Даже са Тук, тук. Би казал, че и ромите, повечето, където ходим на терен, те се отказват а, даже да взимат Пак и помощ, еди, големи, помощи. За големи 40 лева направо да. са забогатели. Вика, аз какво да чакам на държавата да ми плаща на мене? Няма такова нещо. Плащат се на комшията ще прекопа. Mm. Ще иде на, някъде на частно да работи. Мога да няма образование, но си гледа децата. Ето как си трябва. Мога да има две, две стаечки с по две легла с едно килимче, но ще си а гледа нищо. А, желание, човек няма значение намира начин. Някакъв, да. някакви други коментари искате ли да обсъдим? <laughs> така, така сме започнали. Циганите да ходят да си търсят правата в Индия. Добре, тук. Сега, тук има малко знания. Сега хващам самолета, отивам в Индия. Разбирате ли, сега купувам се билети. И ти като тю. български гражданин по акт за раждане да, и по лична да, карта, да, ще отидеш да. в Индия и ще кажеш, ще искам права тук да ми Да, да миси. и кажи, ще им кажа, имам постоянна адресна регистрация у България. <laughs> България. <laughs> България е страната. Обаче, пък се пак, извинявай, малко да. имаше тук нотка на исторически знания. Нали, свързват ви с Индия. А, да, факт, от там явно са тръгнали нашите прара, Роднини, родители Да, години да този, че. Да. Но, но само искам да кажа, че не е знам, но аз съм един от хората, които изключително много обичат България. На 29 години съм имал съм изключително много възможности да mm -hmm. напусна страната и отида след сина и да печеля много повече, въобще да имам съвсем нормален живот. Включително и сега имам възможността да си хвана как ти се казва, кеш да замина да живее в Америка, защото имам и виза, имам абсолютно всичко смисъл, не ми е нещо проблем, за да и въпреки това не го правя, защото аз искам да дам добър пример на детето ми, че живея в страна, която е богата, красива, е една от най-красивите държави. Факт. И да, тук също може да, да, преуспееш, тук също може да се реализираш. Не е нужно винаги да бягаш. И искам да добавя нещо, защото моето да те скоро, той е на три годинки, и му пита, тате, аз а, голям ли съм? Това е на три годинки. И нали, а аз му отговорих, отговорих, че как се определя големината на човека? Или как се определя интелекта на, на човек. То не се определя по цвят. То не се определя по ръст. А наоборот, да. то се определя според а, знанията, които един човек има. Ти можеш да бъдеш ромно, но да знаеш много. Ти можеш да бъдеш... А, а, роми много да не да знаеш. Според мен и от делата ти. От това и, и колко, колко е, но добри неща правиш. Е но повярвайте ми, гамно е хора да, да четете такива не бива лици за хората. Да. И аз имал случаи, в които, примерно, Роми са ме хващали да ме рекетират, примерно. Да, когато съм бил ученик, имало и такива случаи. И особено в плеве на автогарата. Да, имало и други случаи, в които, примерно, българи или чужденци. Има такива случаи в живота на всеки един. Но аз не мога да тръгна да пиша сега заради тези неща. И да обобщаваме по едни хора, деца постъпили лошо за всички такива. Да, Много бързо говоря. Но хора не е окей. В смисъл, имаме сърца, които са. Да, темата е емоционална използвам. за нас, нормално е. Тук така да искам да довърша запали. коментара. О, извинявай, България е страна, държава на българите. В България циганите ги ползваме да чистят казаните с боклуци и другото няма да го кажа. Да, все пак искат и да правят нещо друго, да бягат към Индия. Айде пак сме в Индия. да. <свят> <свят> Много-много интересен е, е, коментар. Искам да ви го прочита. После ще ви ги покажем. Но е сериозен, знаете. Показваме ви го. В момента да, го нашия монтажист mm -hmm. ги добавя и ще ви ги видите някъде тук. Сега. А, м не на циганизацията на България. О, че е извадно е, че на назрява сериозен проблем с циганското малцинство, който слеживо се пренебрегва наред. Години наред. Колкото повече се чака, толкова по-решителни и крайни ще бъдат необходимите мерки по преодоляване на тези проблеми. Наред. Момент, само, че е много дълъг. Наред с всички останали въпроси на в страната се наблюдава и този на естествения приръст. Населеното mm -hmm. на България намалява болезнено. За сметка на този факт обаче процентът на възпроизводство ценоват завод, на циганския елемент се увеличава прогресивно. Това, нали, печели, сериозни доходи, този завод. В резултат на тази негативна тенденция, както и поради дефицит на политическата воля и класа, сме свидетели на редица краткосрочни, дългосрочни преки и косвени последици от липсата на градивна и ефективна държавна политика в тази посока. Част от резултатите на тази престъпна политическа безотговорна и без хабери са силно завишена Криминогенна обстановка, страната е особено силно изразена в малките населени места, увеличаване на тежките, брутални престъпления и изтъпление от представители на циганския етност над българите. <рък> Аз забрах началото, докато стигна до края. Вижте, много интересно. Накрая ще отидем и до Холко. Създава се социален геноцид над работещите българи ага. страната за сметка на трайно неработещите и криминално проявени социални цигански групи. Не съм бил в затвора, не съм лъгал, не съм мамил. Чист, а и не го, вас геноцид. Аз не се чувствам в геноцид. А, нали? Явно човека Но... се чувства, че понеже той работи, се чувства... Нали, че аз работя и съм съм българка, на него. Ти работиш и си българин от ромски работим, всички работим. Аз а, не виждам твоето възпроизводство, ме лично как ме касае. Слушайте, продължава същия. Увеличава се риска към развитието на радикален ислям антибългарски духовни и културни традиции на глас. Силната де тенденция към опасна подмяна на етническия състав на населението на България. Разпространена деградивна небългарска култура и традиции сред широките слои на население и територията на налагането на тази култура, но чисто българските културни, духовни, образователни и християнски традиции и норми, силно занижава желанието на българите, както в настоящите... Е, в настоящия живот... Е, тук го изгубих. <съща> Съкръщаване на економически потенциал на страната. Наблюдава се непрестанен износ от България на циганска престъпност в Европейския съюз. А хората отиват да работят. Каква престъпност? Ти знаеш, че аз имам случаи, които хора тук, нали, нормално има такива, които не са образовани и, и им трудно да се реализират, mm. както и на много други образовани им е трудно и да си да се Припитание, нормално. Да, и има много хора, които в момента работят в Белгия, Холандия, Германия. Ма всички имаме роднини, работят които работят в и, и изкарват пари, и, хубави и си пари. парите в България. Отиват и, и, купуват такава. двоетажни. Не, купуват някои, купуват и строят двоетажни, триетажни. В смисъл, да. парите, които изработват там, идват и ги инвестират тук, в твоя жоп слизат. Заради това на теб се дига заплата в момента. Ма да го поздравя за есето, което е написал определено много време и мисъл е вкарал да, да, човек. да. Той се е загубил. Да мен лично ме доскоча този дълъг, дълъг, предълъг коментар, ама -да. все пак да му отбележа усилията. Но то продължава, той е супер дълго, то е много дълго, И, и той пита. Има ли някой, който да ми помогне да върнеме Uh, лагерите на смъртта, да ги възстановим mm. и тази група роми, виждаш ли, да, да ги сложиме uh, там и въобще да отидат не на Сапун, wow. както една политическа партия казваш, а въобще направо да ги вкараме. Това дори не искам да го коментирам. Смисъл, не знам как някой може да иска да върне това време Аз за кълковато Аз че идеально. човекът е трябва да се запознае с uh, лагерите на смъртта. Смисъл да ги посети, често да имах ги... предвид музей. Ми толкова много капацитета на този, който е писал този коментар. Той, иначе пък много интелигентно е писал. Но. Да, но аз съм бил в Аушвиц, бил съм и в а, другите нали, да. лагери, чисто. Нали, от следователска гледна точка mm. и да, да се заблъскам от първо ли нали, с нещата, които се случвали там. Искам да ви кажа, че като ти там си още стои резмата на, на хората, които са били изгорени в газовите камери. Това е въобще нещо, което е неприемливо в 21 век, въобще да се говори да. за нещо подобно. Аз Мисъл... не мога да повервам да и, и това е страшно, че има хора, които го мислят. Да, тук аз ще кажа аз един коментар. Преди две години с моя колега Самир mm -hmm. ходихме в едно заведение в... Някъде. Някъде си. Да, да може да не... Да не го казвам, да. Отиваме вечерта в 8 часа. А, със Самир и моята жена. Отиваме, а, заведението има около 40 маси, от които са три пълни в 8 часа. Mm -hmm. Така. Три пълни, ама има още празни. Още празни, на които няма никъде а, резерве. Да. И аз викам сами да идеме да хапнем нещо и ние се прибираме към Търново. И така, супер, самито ни заведе там където ни заведе. Mm -hmm. И идва една сиречорка. Честно казвам, аз се връщах от София, необраснат, къси гащи, се една бяла тениска, потен и с жена ми влизаме вътре и съм яр. И Идва една си речорка и към... Съжалявам, господа, ви нямате резервация. След малко заведено ще бъде пълно. Mm -hmm. И няма как да ви приемеме. Така ли? И казах, няма проблем. Аз усетих на къде вирват нещата. Излезнахме. Съответно намерих заведението в интернет. Обадих се на този телефон. То пък че ми дигна шефа на заведението. И... И питам дали има места. Питах го, здравейте, искам да попитам, дали има места за тази вечер. Да, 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 да заведението е празно, няма проблем, заповядайте. А, викам, вашата колежка ми каза, че няма места, викам. Виде, че сме роми и просто ни каза, че няма места. За да го направите, тя, значи, вие сте и казали нещо, за да не а, пуска роми в заведението. А, не, господине, не, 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 ма, не викам. А, аз сега от, тук, утре сутринта отивам, от, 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 от подавам жалба в де... Ти вече ги разбираш тия неща с жалба. така. А, и ще подам жалба срещу вашето заведение, че не пускате хора от ромски происход като клиенти. Не, господине, ако искате, отидете, върнете се в това заведение. Ако то вече как да има желание да се върнеш там? Няма как да имам желание. Нормально. Сега ще се обада на сервиторката, за да ви пусне. Няма. Просто имахме един проблем с предишни ромчета. Те правиха сеир джумбиш вътре в съведението. И я... дума, джумбиш. джумбиш, да. Много ми любима. И мислех, че и вие ще правите. Как Първо не е видял. Второ не ни познава. И аз като му казах, че работи в неправителство. Да, и с с правата си. Точно така. И те му стана лошо по телефона. Така. Честно казвам, не съм подал. Просто исках да го... Да го стресна малко М -м. и мисля, че го направи и това. И Надяваме нещо. се, че това е повлияло на бъдещото му поведение на него и на служителите. И то се оказа, да. че той е приятел на един наш приятел, който е общински съветник в даденото населено място. Аз казах този случай, който този общински съветник отговаря точно за проблемите за дискриминация в да, дадената да. община честно казано, случая да се раздува в тази община. Ами хора, търсете си правата, това е извода. Да. Обращение към младите. Видите ли, търсете си или е нещо подобно се случи. Просто може да се обърнете към съответните институции, КЗД, омбудсман. Ако не сте наясно към нас, ние да, ще ви обясним. Ще ви съдействаме. Тук ще получим много хейт пак. Ето ги, да. не е пилотата. Но нищо, няма проблеми. Колкото повече хейт има, толкова повече ни пък ще показваме. Така, пък може че... на някой да сме от полза по този да, начин. Ама ни трябва да сме yeah. и ние сме от полза. Така че младежи и не само младежи, всеки един, който ни гледа, Ами, не е окей okay да, да се слушат тези неща. Не е окей okay в 21 век да има език на омраза, дискриминация. Mm -hmm. Трябва да ги. И се борете тези срещу неща. него, съответно. И езика In... на омраза, докладвайте ги тези коментари. Независимо дали сме бъл... дали mm -hmm. българи, da. роми, турци, а, всеки се среща с дискриминацията в живота, трябва да знае а, кога трябва да подаде жалба и към кого за зададения проблем. Не на дискриминацията. Да, на позитивните истории. Да. Спрете с омразата, бъдете позитивни, бъдете добри, бъдете себе си, но не накърнявайте другите. Много хубаво послание. Валю, искаш ли ти да в края на разговора ни ем, да, да кажеш нещо? Да, поръка. искам да кажа, че когато срещате такива проблеми, нека да не ви е страх да подавате към съответните институции жалби, да се оплаквате, защото когато вие всеки един мълчи, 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 значи нищо няма да работи. Когато всички застанем срещу проблема, тогава ще бъде разрешен. Така че вътре не си го скатавайте, вътре mm. в душата и да, се и да се примирявате с това. Някой ви е казал циганин голяма работа, някой ви е казал ти си еди си какъв и така нататък, не. Вие трябва да си знаете правата, независимо какви хора сте. Вие трябва да знаете към кого трябва да се обърнете и към кого а, да се отправите за помощ. И мисля, че имаме такива институции. Едната е Амалипе. Благодаря ви, момчета. И моето послание е пък бъдете позитивни и а, не знам, разказвайте ги позитивните истории, пишете хубавите коментари, блокирайте и докладвайте лошите, не позволявайте на този негативизъм да влиза в живота ви, в живота ни. И нека да стане малко по-позитивно това онлайн пространство и. И не само онлайн, и, и на живо. Благодаря ви. Малко ни беше ограничено времето, затова ако този епизод ви е бил интересен, искате да направим още един с колегите, в който да продължим темата, да прочетем още лоши коментари или да проследим дали тенденцията се е променила малко или много. Пишете ни в коментари. А, ще го имаме предвид, че ще направим втора част, ако искате такава. Пък а, може и да ни напишете ваши, ваши преживявания, подобни, които да обсъдим, ваши случки, коментари, които пък към вас са били отправени. Ако искате, ни го споделете в коментарите. Ако видеото ви е харесало, ще се радваме да ни подкрепите, да споделите в останалите ни социални към мрежи. Към банката, да, да се абонирате. И благодарим, че бяхте с нас и този път. Любище. Аз имам един призив към тях. Извиняе, в О, края. Ами, ако искате да, да, да направим нещо позитивно, всеки, който гледа това клипче, може да направи кратко видео в TikTok, Instagram, М -м -м. някакво рилче да си пусне е с положително послание но, и Браво. с хаштаг, примерно, не на омразата. Или да. а, даже може да сложите един хаштаг към пе, примерно, нещо подобно. Но нека бъдем прости. Нека да заразим хората не с лошо, а с доброто, защото ние сме добри хора. Създадени сме добри. После, в последствие, вече ставаме лоши. Спрете да бъдете лоши. Бе. Да. Много хубаво. Благодаря ти. Приключваме с това, този позитивен призив на Наско. Благодарим ви, момчета, и до е следващия да път.